Брат ми, аз ще излизам, да знаеш, може да се забавя. Добре, ще вземеш ли букука на излизане? Да, добре, няма проблем. Брат ми, аз излизам да търся истинската любов. В някаква дискотека, де да знам. Разбира се, сестра ми, излизай, търси любовта. Както казват хората, любовта може да те намери дори и в най-неочакваните места. Добре, може да се забавя, не ме чакай. Чакай, преди да тръгнеш. Ще приемеш ли този букук от мен? Ами, аз вече приех един букук, бившия ми писа и тръгвам си, напускам. Пловдив, квартал Горно на Надолнище. Тук в мир и любов живеят братът и сестрата Хриси и Ники. Брат ми, аз излизам. Пак ще излъжа сестра ми, Да, някакъв проблем. Стига, поне букука за мен да изхвърлиш, Какъв букук да ти хвърля, ти какво си тук, извинявай. Ти на което така говориш, бе? Не, побе кафето, бе, ти нормален Ще си, те прибия, бе! То брат ми нормален е, бе, как ще ми хвърля някакви неща заради един тъп букук? Кафето щях да си разлея. Тъмън си го направих. На тая страна ми какво става, бе? Трънли ма в задника, не моля да стои по цял ден на дивана да гледа телевизия като нормален човек. Направо поводявам с нея. Ще я осъдя. Не знам как, ама ще я осъдя. За съжаление, скандалът ескалира и двамата се впуснаха в много ожесточен бой. Затова нашия екип трябваше да се намеси, но първо ги остави малко да се побият, за да стане шоу. Брат ми, аз ще излизам, да знаеш, може да се забавя. Добре, сестра ми, но първо имам един въпрос към теб. Ще изхвърлиш ли буклука? Помисли, не бързай. Мога ли да ползвам помощ от публиката? Добре, дами и господа, Красимира иска да използва жокер помощ от публиката. Така че, помогнете й. Ох, ами добре, ще се доверим на публиката. Маркираме отговор. Да. Еми, Хриси, за съжаление ще ти кажа, че трябва да изхвърлиш буклука, защото ти даде верния отговор! Добре. Шеф, налага се да изляза. Възможно е да забавя препятствията. И ми сервираш тази новина по този начин? Съжалявам, знам, че малко присолих манджата. Присолила е меко казано. Още усещам горчевината в душата си. Ама, Красимира, очаквах повече от теб. Сваляй курката и напускай кухнята! И вземи буклука на излизане. Здравей, Красимира! здравей, Биг Брадър. Биг Брадър разбра, че си искал да излезеш. Да, искам да изляза. Красимира, Биг Брадър има една последна мисия за теб. Да. Биг Брадър иска да изхвърлиш буклука на излизане. Добре, ма кой от всички? Ангелина, Костадин, Теодор? Говорих за Коша. Здравейте, аз съм Зоро Магнатов от съседен Таратор. С мен се свърза вашата сестра Красимира, която твърди, че всеки път, когато излиза, я карате да хвърля буклука. Да, така е, караме то! Нещастник! Вярно ли? Моля, има книга този телевизор, не ма снимаш този телевизор. А вие знаете ли, че тя спи докато хърка? Хърка докато спи. Моля, този мизерник лъже! Знаете ли, че той даже не си сваля капака на тоалетната чиня? Простак! Моля ви, не съм дошъл тук да правим скандали. Ама аз стига глупости. Моля ви. Брат ми, аз излизам, възможно е да се забавя малко. Добре, ама ще ходиш да въртиш машинки, нали? Много ясно бе, отивам да върта машинки. Браво! Чакай, ще така да вземеш буклука. Ще мисля, добре. Снимаш ли? Да.